Какво става, хора? Аз съм Леди Монструм и днес, както чувате, ще играем в Рамбо. И нека да започваме. Така, ами това е играта. Играем демото. New Game. Да, малко играх от играта, за да разбера каква е. Това ми изглежда малко крипи. Значи, това е Мистер Миднайт, доколкото знам. Ще трябва него да търсим в играта. Стане нещо лошо, казвам ви го. Никак няма да е така. Знам, че тази игра не е хубава, така че говоря сила. Аз ви казах, че нещо ще стане. И то стана. Strange. Странно съществуване. Прозорец. Страхувам се. Плаши ме. Там, какво прави? Не я чувам. Добре. Това да те знали, че те накрая имат ужасната съдба. Да им стане нещо. По-близо. И по-близо. Вау! О, майко. Ой, башки. Какво? Аз ви казах, че тази игра нещо. Кой психопатче направи така? Просто нер... Вау! Вау! Право, вау! Голям вау! Ето ли, ще го скипнем това нещо. Как може да се скипне? Готово, скип! 1, 3. Фран, как се чувстваш? I feel like dying. Добре. Обяснява ми да се успокоя. Как да се успокои човек в такъв момент? Обеща ми, че всичко ще стане... Добре, аз предпочитам да ме пуснат. Топа трябва да си върши работата. Ми върши си работата. Сериозно. Ти, гадния доктор, да имаш нещо за мен. Не. Добре. Гледам. Айде да видим. Това, нали? Да. Портмонето на майка. Добре. Юз. Защото съм тук с такива игри. Така. Dearest Fran. Скъпа Фран. Това е портмонето, което толкова много харесваше. Реших, че ще ти хареса, за да го получиш. Спомни... Аз започнах... В какво ще превеждам, бе? Yep. Добре. Добре. No more medicine. Вау. Какъв беше този звук? Ой, боже.
Аз ви казвам, че нещо лошо ще стане сега. Не се чувствам добре. Добре, та игра е психопатска. Нещо, което може би ще ми хареса. Играта ми хареса. За началото. Тия неща не ми пука. Chapter 1. My sober day. Той моят ден не беше хубав. Добре. Не да видим сега какво да правим. Какво това? Да. I hate the monster. Само 20 получите. Добре. Нека да видим какво е това. Опа. Добре, ще го взема. Вау. Какво пишеш, бре? Offline, you're way good. Say sleep. Колко дълго спах, бре? 3 дена. Добре. Направих нещо. Браво. Не ме обича. Това дето го взех, тя го търси. Не знам какво е. Не знам, тая хълкичка. Добре. Добре. Кой си ти, бе? Аз как му знам името? Фил. Добре. Здравей. Как си? Всички казват, че съм болен. Те са просто тъпи. Тази вечер ли тръгваш? Да, ако ми помогнеш. Нещо, което трябва да знам. Да, този ключ е в офиса. Там има ключ. Вътре в офиса. Значи той е доктора, гаднярчето. Да. Той е някакъв таен код е писал. Не разбрах, ама натиснах хим. Кой е този хим? Не ми харесва. Вау! Всички врати са затворени. Ти си затворник на моите игри. Никой няма да ти помогне да избягаш. Остави ме на мир. Мразя. Добре. Това мога да го взема. Добре. Така, затварям това и мисля, че ето тук мога да правя нещо. Мога да направя нещо. Ужас. Нещо, което може да няма да рече. Да, това знам. Вау. Мисля, че знам това как да го правя. Добре, това ще бъде за този епизод. За следващия. Айде, чао!